Виетнамска компания за маски се бори с дефицита на предпазни средства срещу COVID-19. Министерството на здравеопазването изчисли, че фирми в цялата страна биха могли да произвеждат общо 45 милиона маски за всеки 24 часа. Амбицията на A&P Minico е именно те да предоставят 5 милиона от тях. Компанията възниква 2 месеца след удара на COVID-19 във Виетнам. От тогава A&P Minico са изнесли вече повече от 50 милиона предпазни маски отвъд граница. Изнасяме и за Канада, Япония и Южна Корея, но Съединените щати са най-големият ни експортен пазар. Нашите продукти се използват в много от болниците отвъд океана. Много от тях показаха своята признателност и ни благодариха за подкрепата. Много сме щастливи, че нашите усилия в областта на научните изследвания и разработките имаха такъв успех. Виетнамското министерство на здравеопазването поиска от компаниите да започнат масово производство на оборудване, като респиратори, защитни костюми и маски, за да се подготвят за епидемията. Според местните експерти, тя ще достигне своя пик в края на август. И други компании трябва да опитват да допринесат за предотвратяване разпространението на заразата. Едни биха могли да произвеждат респиратори, каквито определено не достигат, а други пък да шият защитни костюми или маски, както ние правим. Така няма да се стигне до сериозен дефицит не само в страната ни, но и по света. Заразените във Виетнам вече са над 700. На 25 юли градът на туризма Дананг беше обявен за огнище на епидемията. От тогава вирусът се разпространява и в големи градски центрове като Ханой и Хошимин от стотици хиляди хора, завърнали се от екскурзия до Дананг. След като 3 месеца не се наблюдаваше вътрешно предаване на вируса, към днешна дата Виетнам се бори с инфекции в над 10 града и провинции. Жители на Сингапур, спазвайте дистанцията помежду си. Дрон следи изкъсо всички, които не спазват това правило с цел ограничаване на COVID-19. Местната полиция изпробва 2 безпилотни дрона, разработени от израелските Aerobotics, за да следят вслушват ли се гражданите в призивите за социално дистанциране. През последните 6 години аз и моят екип разработвахме, проектирахме и произведохме първия автоматизиран дрон в света. Той лети напълно самостоятелно, без човешка намеса и ще бъде изключително полезен на органите на реда. В случай на пожар, например, дронът ще стигне до мястото по-бързо от огнеборците и ще им изпрати кадри в реално време, за да знаят как се развива стихията. Малкият дрон с тегло 10 кг е програмиран да засича събирания на повече хора на едно място и да излъчва картина на живо в полицията. Това е първият случай, при който безпилотни дронове получават разрешение да летят над големи градове. Водим преговори с множество правителства. Трябва да кажа, че управляващите в Сингапур изключително бързо внедряват нови технологии в работата си. Искаме да видим нашите дронове във всяка точка от света. Вярваме, че тази иновация може да спасява човешки животи. Сингапур спечели глобална похвала за възпрепятстването на голям бум на COVID-19 преди масовите огнища в общежития за мигранти рязко да повишат броя на случаите на коронавирус. Иновация, наречена Smart кожа, е способна да върне усещанията за допир на хора с протеза. Устройството е съставено от 100 малки сензора и е с размер едва 1 квадратен сантиметър. То може да обработва информация по-бързо от човешката нервна система и е обучено да разпознава близо 30 различни типа текстури, както и да чете брайловите букви с над 90% точност. Усещането, което нашата иновативна технология дава, е толкова реално. Чрез устройството всъщност реципиентът усеща само чрез докосване. Знаете, че иначе хората трябва да приплъзнат ръката си, за да почувстват дадена повърхност. Много е трудно да измамите умната кожа, особено когато е комбинирана с алгоритми за изкуствен интелект. Професор Бенджамин Ти и неговият екип разработват подобни иновации, за да подпомогнат направата на протези, които да върнат на реципиента редица усещания, не просто за предметите, но и, например, за температура и болка.
Умната кожа има голямо приложение. Когато загубите чувството си за допир, вие всъщност изтръпвате. Нашата цел е потребителите с протези да не се сблъскват с този проблем. Те не са в състояние да усещат света като нас. Създавайки изкуствена версия на човешката кожа за техните протези, ние искаме да им припомним усещането за топлина или мекота. Идеята на разработчиците е вдъхновена от оригиналната трилогия Междузвездни войни. Имаше сцена, в която Люк Скайуокър изгуби ръката си. До края на филма робот-хирург му върна всички усещания. Бях на 7 и от тогава мечтаях да превърна тази научна фантастика в реалност. Технологията все още е в експериментален стадий и не е навлязъл в частния пазар. Но по думите на професор Бенджамин Ти има огромен интерес към нея, особено от медицинската общност. Основателят на Facebook Марк Зукърбърг увеличи личното си богатство до 100 милиарда долара след стартирането на ново видеоприложение. Най-посещаваната социална мрежа в света представи Instagram Reels в Америка като основен конкурент на китайското приложение TikTok. Акциите на онлайн платформата нараснаха с над 6%, като Зукърбърг притежава 13% дял в компанията. Двамата с Джеф Безос продължава да са най-известните милиардери в технологичния свят. Личното богатство на Зукърбърг е нараснало с 22 милиарда долара тази година, докато това на Джеф Безос се увеличило с над 75 милиарда долара. Двамата успяват да запазят прожекторите насочени към себе си, тъй като размерът и влиянието на техните компании и личните им богатства продължават да нарастват. Facebook, Amazon, Apple и Google бяха сред най-големите благодетели на блокирането и ограниченията, свързани с пандемията от коронавируса, тъй като все повече хора пазаруват, работят, забавляват се и осъществяват социалните си контакти онлайн.